След дългогодишни саги и недоволство на жителите на Каменар, подкрепата на господин Алексиев да се разреши един казус, който съществува дълги години, а именно с кариерата в Каменар. Може би кратко за нейната история. От 1969 година тук са се добивали инертни материали, като включително и пристанището в Поморие е строено с тях и цялата инфраструктура. 55 години по-късно е ясно, че това няма как да продължи. Развитието на населеното място е погълнало кариерата. Днес съм тук в Поморие, в община Поморие, за да връча на кмета на Поморие заповед, с която прекратявам всякакъв тип процедури във връзка с предоставяне на концесия за добив на инертни материали в землището на село Каменар. По този начин решаваме дългосрочен проблем, който притесняваше гражданите, с взривове, тежки машини, които им пречеха. Така че, господин Алексиев, благодаря за това, че съдействахте толкова години да можем да решим този проблем и вече имате черно на бяло документ, с който това се е случило и може да пристъпите към бъдещите ваши действия за този район. Благодаря много. Благодаря, министър Станков. Благодаря от мое име, от името на всички жители на квартал Каменар. Тук и бившия кмет, тъй като вече сме квартал на Каменар, господин Петко Петков, който наистина положи максимално усилия и направихме така днеска тази кариера вече да е факт, че е затворена, че не съществува и това отваря последващите действия на община Поморие да поиска този терен за развитие на един невероятен приключенски парк. Мога само да ви нахвърлям, да видите на каква територия с естествено водно огледало, има аязмо и тази заповед на министър Станков дава началото на новото развитие на квартал Каменар, като наистина един градски квартал със своите развлечения, със своите възможности за отдих и развитие. Така че е много важно и благодаря на министър Станков за разбирането, защото започнахме с него, когато беше заместник министър. И ето вече като министър финализира процедурата, но трябваше да минат 4 години без време, за да има правителство, което работи за хората. И аз съм горд, че министър Станков е част от това правителство и нещата се случват. Благодаря още.